Здравейте, следва спорт по BTV. Аз съм Николета Маданска. Зрелищно 2-2 във вечното дерби в българския футбол. Левски възкръсна в края, за да заличи пасив от 0-2 с голове в добавеното време под дъжда на националния стадион. Всичко около матча и отзивите обобщава Калоян Кюркчиев. 4 гола, 2 червени картона, 25 000 зрители на националния стадион и този път без победител във второто дерби между червени и сини от началото на сезона. За разлика от първият сблъсък между ЦСКА и Левски, в който сините спечелиха с 1-0, сега ЦСКА излезе напред в резултата след брилянтно изпълнение на своя голмайстор Питес в 40-та минута. Левски имаше възможност да изравни резултата до края на първото полувреме, но попадението на Джават Елджемили не беше зачетено заради засада. Именно това решение породи сериозни дискусии от страна на сините. А пък синия юноша именно Петко Панайотов направи резултата 2-0 в началото на второто полувреме. И точно когато изглеждаше, че Александър Тома ще запише първата си победа начело на армейците срещу Левски, сините успяха да отбележат 2 попадения и да стигнат до точката след голове на Илиян Стефанов и Алдаир. В края на двубоят пък Александър Томаш определи, че именно късметът е спасил сините. Проблема е, може би, и липса на късмет. Мисля, че Крумовград не изразиха в последната секунда. Сега Левски по същия начин. Няма коментирано съдийството, дали има фаул, няма фаул. Може би се подавахме и на емоцията. Но такива мачове пред 2-0 трябва да ги затваряме с по-добра игра и с по-добро притежание на топката. Нямаше да е често, ако бяхме загубили този матч. Като минимум заслужавахме равенството. Мисля, че бяхме по-добрият отбор, особено през второто полувреме. Именно пък съдийството беше основната тема в отзивите от страна на синия щаб, като Даниел Боримиров призова следващото дерби между ЦСКА и Левски да бъде ръководено от чуждестранен съдия. Няма място за некадърни съдии да свират в А група. Нека да свират по долните дивизии, когато се научат да свират в А група. Чиста дуспаза имаше през първото полувреме за нас. Дербито между ЦСКА и Левски завърши без сериозни инциденти по трибуните и в близост до националния стадион, като шествията на двата клуба преминаха без инциденти. Иначе по трибуните имаше малко повече от 25 000 зрители, които станаха свидетели на сблъсъка, завършил 2-2.